има нещо в тишината, което е много повече от просто липсата на звук. В тишината има една сила и тя би могла да бъде видяна като инструмент за голяма трансформация и за промяна, за откриване на нови неща, за решаване на въпроси, които си задаваме, за приобщаване към общност, която дори не си подозирал, че съществува. Всъщност тишината, покрай нашия гост днес, аз разбрах, че има много, много голяма сила и палитра, която преди това дори не съм подозирала. И затова искам да ви представя Йоанна, която е много специален гост, много по-различен от всички останали до сега. Както знаете, ние вече 4 години правим Creative Mornings, но Йоанна е много близка до сърцето на всички нас. Тя е от оригиналния екип, който започна да хоства Creative Mornings в България. Тя е един от хората, с които започнахме и генератор, така че тя е изключително близка на нас и много се вълнувам точно, защото ти си днес тук с нас. Йоанна е човек, който много ми е трудно да я събера в няколко изречения, но тя е много любопитен човек, който непрекъснато търси, минава през различни етапи в живота си. Аз, когато разбрах, че е завършила London School of Economics, бях изключително изненадана, защото откакто аз я познавам, не те свързвам с точно икономика и бизнес. Но очевидно си имала нужда да минеш и оттам, за да продължиш да минеш през всичко това, което направи в Горичка, форумите, темите, TEDx беше един от хората, които направи първия TEDx в България. Човек, който има страшно много приятели, много хора, които я обичат. Тя предпочита, според мен, по-често да е зад хората, които са на сцената и по-малко да е отпред. Затова много оценявам факта, че се съгласи да говори пред нас наживо. Ние всички я познаваме, говорили сме си с нея много пъти, но сега знам, че е вълнуващо и то точно в този момент в живота ти да отделиш това време. Затова няма повече да говоря, а ще те поканя при нас, за да ни разкажеш за тишината около нас. Има възможност през тези две седмици, освен така активно да се притеснявам, че съм лектор и че нямам време, да си помисля и да си дам сметка всъщност защо ме канат да бъда лектор на тема тишина, защо не ме канат да бъда лектор на тема lost или на тема personal financial crisis forever. Защо точно тишина, каква е тази връзка, моята връзка с тишината. И така, правейки отзор на последните няколко години от живота си, осъзнах, че цялото това търсене на практики, свързани с тишина, е моята битка с страха. Това е моята връзка с тишината, страха. Парализиращия страх, какво може да се случи, когато остана насаме с себе си. Какво мога да си кажа там, какво мога да видя. Така че моята история всъщност е историята на нарочна тишина, трансформираща тишина. Тишината като процес и като превозно средство. Трансформираща от дълбините на душата ти. И тишината не е като бездействие. Ние сме свикнали да си мислим, че тишината е бездействие. Не знам вие как се почувствате сега в тези минути на тишина. Дали имало неудобство или не. Тишината не е като бездействие, напротив, тишината като отвъд действието и бездействието. Всъщност да, страха, какво ще се случи с мен в това състояние на тишина, е моята връзка с тишината. Това е причината да бъда тук днес. Това търсене на такива практики не започна с някаква огромна моя смелост. Не бях една дългокрака жена, която прескача всякакви препятствия. Това е илюстрация на Розалина Буркова по един общ проект, който правим двете с нея за бърнаута. Може би сега вече гледам на себе си по този начин, но преди 5 години
Преживях бърнаут, който си беше такъв напреднал стадий. Тогава нямаше никой около мен, който да ми каже какво е бърнаут. И аз бях решила, че просто физически си отивам и нещата са към края си. Не може да си обясна по никакъв друг начин, защо така физически и психически се чувствам по този безумен начин. Значи края е близо. Направих си всякакви изследвания. И накрая се оказа всъщност, че ще живея, че причината, елиминирах разни външни причини, оказа се, че не е там страданието и че ще трябва да понадълбая така по-дълбоко, колкото и да не ми се иска. Така всъщност, когато елиминирах всички тези външни причини, реших, че общо взето има една любима моя народна поговорка, изборът е лесен, когато нямаш избор. И така се шмугнах, хвърлих се в сабатикала, в изследването на нови неща, без да се притеснявам. Не се притеснявах, че ще тръгна по камино сама, не се притеснявах какво ще правя 10 дни в тишина на випаса на ретрит, не се притеснявах какво ще правя в тъмнина и тишина на флотацията, когато за първи път флотирах. Бях напълно наясно защо влизам там и защо го правя. И целта беше да оцелея, не да продължа да мизерствам. Мотото, това, което мога да кажа, не съм сигурна, че съм от другата страна на нещата, защото битката с тези страхове за мен е до края на живота ти. Ако мога да кажа, че съм до някаква мъничка степен от някаква друга страна, то е, сега виждам, че мога по-осъзнато да променям себе си и да приемам, че нещата имат стъпки напред и стъпки назад и това е им постоянен процес. Приятел сподели мотото си тези дни, аз го прегърнах. Прогресът не е перфекционизъм по този път и това много ми хареса. Едно важно нещо, което няма да се умора да повтарям последните години, което беше така клик за мен в много отношения, във всички тези практики, които правих, в един момент просто кликна, е, че имаме интелектуално знание, имаме и преживелищно знание. И това са две различни неща. Преживелищното знание обикновено е нещо, което не можеш да опишеш с думи. И така аз по време на бърнаута много четях, много се интересувах неща от сорта на живей в сегашния момент, което звучи супер, нали, ти интелектуално можеш да разбереш защо това да живееш в сегашния момент е добре за теб, добре за останалите. Но какво означава това реално? Кое е това, което те закотви в сегашния момент? И в един момент след всичките тези практики аз усетих сегашния момент с тялото си, преживях го с тялото си, тази плазма някакси, в която няма минало, няма бъдеще си точно в сегашния момент. И тогава разбрах, че връзката между двете, преживелищния опит, интелектуалното знание са единствения начин да променяме себе си, да променяме средата си. Нещо, което в екологичната организация Горичка, Карина спомена, съм работила 7 години там, в един момент започна много да ми тежи това, че ние споделяме страшно много факти, страшно много интелектуална информация. Всички се съгласяваме с нея, обаче след това някакси промяната идва много трудно. В един момент осъзнах, че просто промяната идва трудно, защото трябва да се преживее през сърцето. И така. Опа. Разбрахте ли ми паролата са всички? Не още. Всъщност, какво е флотация? Какво е випасана? Може би първо трябва без обикалки да си кажем, защо въобще имаме нужда да се затворим в една капсула. Защо има нужда да избягаме някъде за 10 дни, да си посидим тишина. И причината за това е дъвчиме много отдавна. Постоянният шум, хиперзабързана реалност, комуникации, нон-стоп в дигиталния свят. Истината е, че нашето съзнание, нашето тяло и нашето съзнание не са създадени за такъв постоянен overload. И ние се адаптираме естествено, но в тази адаптация отпадат някакви неща, които са вродено по-бавни. Това са емпатията, това е дълбоката мисъл, това е свързването, това е всъщност всичко, което ни прави по-добри хора един с друг. Ам...
Имам си тук едни пищови. Съществува нещо, докато правих ресърч, докато отварях нашето пространство Мета, тогава направих един ресърч за тишината и открих, че всъщност има статистика, че са останали само 12 места по света, които са тихи. С други думи, тишината е нещо като изчезваш вид. Съществува такъв индекс, казва се World Hearing Index, един берлински стартъп, в който всички държави са сложени спрямо от това какъв шум има, какво е шумовото замърсяване на града, са сложени в един индекс. България там се води below average, но ни в крайна сметка сме държавата, в която този графит е навсякъде. Това, което всъщност е важно в случая, че живеем в шумна реалност. Защо е важно? Има нещо, което се нарича теория на възстановяването на вниманието, където човешкият мозък започва да се самовъзстановява, когато сензорните стимули се намалят. В тишина всъщност мозъкът изключва нещо, което се нарича сензорна охрана. Това са нашите сетива, които през цялото време всъщност регистрират какво се случва. И това е супер, защото така оцеляваме, но те го правят дори през нощта. Това е една постоянна обработка на информация. Колкото по-шумно е, толкова повече информация обработваш. А в състояние на тишина всъщност мозъка и тялото най-накрая имат възможност да възстановят когнитивните си способности, да рефлектират върху това, което се е случило. Затова флотацията избухва последните 10 години. Не съм сигурна, почти навсякъде вече има флотационни центрове. Може би само в София за сега има един. Затова, защото това е някаква възможност града да остане в тишина. Не перфектна такава възможност, ако приемем, че само природата е перфектна в такова отношение. Не знам дали сте пробвали да медитирате вкъщи. Ако сте опитни медитатори, като за мен опитен медитатор означава да сте медитирали последните 10 години всеки ден. Не знам дали има някой тук сред нас такъв. Но ако сте опитвали да медитирате вкъщи, то е, нали, постоянни дразнения се случват. Хладилника бучи, долу някой паркира, асансьора се качва. И това постоянно разсейване, след това пък има комуникация, нали, веднага се връщаш към комуникацията. Това постоянно разсейване пречи на това свързване, на това потъване в дълбочина на състоянията. И затова пък випаса на ретритите избухват последните няколко години. Разбира се, има и други културни и социални причини това да се случва, но за мен звуковото замърсяване, този шум постоянно около нас е една от тези причини. Така, какво е флотацията? Колко от вас са флотирали? Аз мисля, че съм ви виждала. Здравейте, приятели. Набързо, какво е флотация? Това е една капсула, някой го нарича танк, в която преднамерено се затваряш и се изолираш от всички външни стимули, доколкото това е възможно. Наситена водата, в която се потапяш, наситена с магнезиев сулфат, не усещаш гравитацията. За мен е най-близкият превод на флотация е реене, да се рееш. И в тази тъмнина и в тишина оставаш сам със себе си. Това е флотацията. Много от вас, тези, които сте флотирали, ако ви питам всеки по-отделно как се е чувствал и какво е преживял, съм сигурна, че ще има много различни отговори. Флотацията не е за всеки. Това важи и за тишината, между другото, и за всички тези практики. Хубаво да се спомене, че аз потънах в тишина и търсих тези неща от отчаяние. И знаех много добре, защо влизам и какво правя. Може за вас да е нещо съвсем различно. Така че със сигурност флотацията и това, тази сензорна депривация, изолация не е за всеки. Ние сме в различни точки на живота си. Има все пак някои отговори, които се повтарят. Това е малка смърт, отроба, врата. Студ, да, има и такива студ.
На мен винаги ми било много интересно откъде изобщо идва подобна лудост, да се затвориш в подобно място, да преживяваш подобни неща. Като духовна практика това не е нещо ново. Индианците имат нещо, което наричат Vision Quest, където 3 дни отиват в гората и не говорят и така и се изолират от света. От друга страна има един клиент ми разказа, че траките са имали такава практика, в която са се заравяли, доста хардкор практика, в която са се заравяли под земята в ковчег в продължение на 3 дни, за да се пречистят само с възможност да дишат. Това изглежда страшни практики, но всъщност излизането от тях е доста освобождаващо. В модерния свят тази капсула, флотация, изолационен танк, както го наричат, тръгва от този луд човек, казва се Джон Си Лили. Той е философ, експериментатор, учен. Като цяло го описват като луда глава, своеволна глава, който има късмета да живее. Това е експериментите, които той прави с 60-те години, това е след двете световни войни, близо до студената война. И тогава общо взето научния свят се интересува супер много от това, какво може нашето съзнание. Неща като телепатия, телепортация, много пари са се изливали в подобен ресърч. Лили имал късмета да живее по това време и се интересува от страшно много неща. Дясно снимката, която виждате, това е началото на неговия ресърч. Той започва с изследване на комуникацията, междувидовата комуникация. Много му е било интересно, възможно ли ние да си общуваме с делфините. За него делфините са били ни висши същества. И за да ви илюстрирам какви трудове всъщност прави той, това са част от неговите книги, вижте за какви корици става въпрос и въобще за какви заглавия става въпрос. Ето още малко. Изглеждат както научна фантастика. Между другото, много от научната фантастика ползва неговия ресърч. Това е кадър от Star Wars. Има също и в Аватар подобни кадри. Те всичките взимат от неговите първи експерименти. Първите флотации са по 12-14 часа. Не знам дали може да си представите такова нещо. Даже самия Лили е флотирал по 24 часа в едни такива танкове, които са вертикални с скафандър, в който общо взето това тук е една мека версия с така остъклена. Всъщност имаш само едно прозорче, останалото е затъмнено. Интересна подробност е, че големия Лебовски, Джеф Бриджес, всъщност нарича Лили свой ментор. До сегашния момент дори го нарича свой ментор. И един от първите, които е някога е флотирал и е участвал в експериментите на Лили. Големия Лебовски до голяма степен е вдъхновен от него и от всъщност преживяването му в флотацията. Колегите на Лили го наричат екипа му садомазохистичната контракултура, защото те наистина са пътували в едни състояния, в които са супер интензивни. На края на живота си Лили тотално изтрещява, изглежда по този начин в последните си интервюта. Но добива така култова, има култов ореол около него, има си фенове, които даже го описват това е по този начин, той изглежда в андерграунда на феновете на Лили. И част от хората, които част от експеримента, решават да комерциализират проекта, да направят флотация, която е малко повече за човешки същества. Комерциализират го до степен, в която го има по света, но 30 години тъне в андерграунда. Това е, 60-70-та година, 30 години почти го няма. А лека полека обаче известни хора разбират за флотацията. Един от тях, който популяризира след това така да избухне в пространството е, не знам дали го познавате, Джо Роган. Това е известен американски комик, който много дълго време се бори с депресия и с така желание за самоубийство, както повечето хора в неговата професия. И всъщност той флотира, това много му помага, купува си флотация в къщи. Има и такива хора, които си имат флотация в къщи. И започва да флотира по цяла нощ.
така се спасява. Това, което е много интересно за него и за други хора, които са в неговия ранг така на известност, е, че те са много честни за преживяванията си. Ако отворите неговия сайт, има статии, в които той разказва колко е тегаво понякога да бъдеш вътре, как не е разходка в парка, как има флотации, в които иска веднага да излезне, но въпреки всичко излиза по-леко там, по-осъзнат за това къде се намира. Скрининга е моментален, ти няма къде да избягаш в една такава ситуация. Моя опит, аз имам някъде, може би около 40-50 флотации. И всяка от тях е много различна. Първите 15-20 минути, дори аз, когато имам толкова много флотации, влизам и си казвам, what the fuck, какво правя тук, защо съм тук, защо си губа времето, защо не свърша нещо друго. И ми трябват едни такива 15 минути да си припомня какво ми е намерението, да се отпусна и да спра да мисля. Едно от нещата, които така ми е много трудно да приема какво трябва да се случи вътре, е това трябва да се случи вътре, нищо. И ако имаш така способност и уклон да си контролираш и да търсиш постоянно някаква магия навсякъде, това нищо е много трудно да се приеме. Имала съм всякакви флотации, като това, моят отговор, какво се случва след всяка флотация, е автентичност, оголеност, разкритие, в което има и много уязвимост и страх дори от тази уязвимост, но има и така по-библейски едно обещание за възкресение и за път. Имала съм флотации с смях, флотации с сълзи, флотации на фрустрация, флотации на движение, на радост и флотации като последната ми флотация, това е преди. Позволих си преди лекцията да направя една флотация, това е след. И всъщност това, което разбрах, спах, един час спах като пън вътре и разбрах доста неща, които съм игнорирала последните 6 месеца. Не беше лесна флотация, все още преживявам дори. Имала съм периоди на няколко месеца, в които абсолютно нарочно не съм влизала да флотирам, защото просто нямам сили да приема следващото оголване и следващото разкритие и това е напълно окей също. Докато стигна до момента, в който съм интегрирала знанието и вече мога да продължа напред. Както казах, тази тишина и тъмнина няма място за самозаблуда. Там си сам със себе си и трябва да общо взето да си признаеш къде се намираш. Какво стана? Зацикли ми компютър. Ето. Випасана, не знам колко от вас са знаят какво е випасана или са били някога на випасана ретрит. Това е древна техника на медитация, която Буда практикува. И випасана ретритите са едни места, на които отиваш и доброволно решаваш, че няма да общуваш в следващите 10 дни с околните, с външния свят, няма по никакъв начин да се разсейваш. И преди, когато аз отидах, си казах, окей, сега ще отидем там, ще отида там, ще се събера с едни хипита и общо взето ще сме едни безделници, които не могат да се справят с живота си. Аз се оказа съвсем различно, оказа се, бяхме 150 човека, като имаше хора от бизнеса, имаше художници, имаше журналисти, имаше ядрен физик. И всъщност се оказа, че не съм сама и че това търсене на тишина и на разкритие всъщност е повсеместно. Беше много приятно да се почувствам така част от такава общност и да не се съдя повече. Оказа се, че къде-къде по-гениални и успешни хора от мене имат нужда от такива неща. Така. Всъщност, може би пропуснах някои неща.
Няма значение. Това е един кадър от един мой любим, една моя любима анимация, казва се Fantastic Planet. Много ми харесва, защото илюстрира как сме сами заедно. И тази заедно с самотата за мен е много по-важно от всичко, което правим. Тези техники, флотация, випасана, звуково преживяване, каквото и да е друго, йога и така нататък, нямат абсолютно никакво значение, ако не ги прилагаме на практика в ежедневието си. Един с друг най-вече. Аз много вярвам в практичните приложения на нещата, защото за мен е модерният човек, човек, който е материален, който е здраво стъпил на земята и в същото време не се срамува и си позволява да изследва алтернативни състояния, които са свързани с душа, с сърце, с емоции. За мен такива хора са пример и такива хора всъщност променят средата около тях в момента. Та практичното приложение на всичко това не мога да го намеря, но ще си го кажа е така. Практичното приложение на всичко това е, че нито един от нас, каквото и да прави, не е светец. Следващото предизвикателство със сигурност дебне от някъде, за да тества всички тези неща, които си мислиме, че вече сме усвоили като знания за себе си. За мен преодоляването на страха си заслужава, това да бъдем по-добри един към друг си заслужава цялото усилие, цялата борба. Следващото изпитание за мен лично е, имам син на 6 месеца, едно хронично така недоспиване, щастие и сълзи в двете крайности, където ако съм си мислила някога, че випасана е трудно или камино е трудно или каквото и да било, сега вече срещам и по съвсем различен начин теста на търпението си и на спокойствието си и липсата на тишина, естествено. Така че следващото предизвикателство е там. Пътя е дълъг и е важно да се подкрепяме един друг в този път. Искам и се да ви дам нещо, с което да си тръгнете и това нещо е, не си спомням дали го прочетах някъде всичките тези години, дали някой учител ми го каза, но останало в мен. И то е, че думите понякога ни разкатават в фамилията, общо взето, разказват ни играта, приклещват ни. И си спомням, че в някаква такава, някакво състояние на паника или на някаква тревожност, някой ми каза, добре, опитай се сега 10 минути да се притесняваш без думи. Това е моето, това, което ви оставам, с това ви оставам днес. Опитайте се, когато имате такива моменти на тревожност и на тишина и на тъмнина, да се притеснявате малко без думи, да видите дали ще ви се получи. И това е от мен.